Много добре са запознати с тези неща. Направихме на първият, който е с кърпяща рана под бедрицата, превръзка, стерилна. На вторият, който е с големи мехури на тясната предмишница и ръката, го направихме типоник. Добре, разбрахме ви, оказвате първата лекарска помощ. Ще пратим екип. Да, прието ли е? Прието е, да, прието. И занимаваме първият с отдял, защото е в шок. Само това правите. Успокояване. Мятете, аз ще го успокоявам. Да, ще го свещам, ще го направим. Но същите ви Готови ли сте?